Казвам ви добро утро, четвъртък сутрин и гледате твоят ден. Започваме с новината от снощи. Показен разстрел вдигна на крак полицията в София. Жертвата е Мартин Божанов, известен с прякора си нотариуса. Престъплението е извършено около 19 часа и 30 минути в комплекс Глория Палас, който се намира между Горна баня и Околовръстното. Нотариусът е убит с няколко изстрела, съобщиха от полицията. Органите на реда блокираха през по-голямата част от нощта целия район, а на мястото пристигнаха главния секретар на МВР Живко Коцев, както и представители на градската прокуратура. Жертвата Мартин Божанов е известен по няколко криминални дела, съобщиха от прокуратурата. Сред тях делото Крашевски, сигнали за заплахи на магистрати, както и сигнали за имотни измами. През 2008 година е осъден за имотна измама, а комисията за отнемане на незаконно придобито имущество му отнема 430 000 лева. Божанов е част и от разследване на антикорупционния фонд, според което той осъществявал връзка с прокурори срещу заплащане с цел решаване на проблеми на клиенти и на обвинението. Да чуем какво се знае към този час и влизаме в разговор в студиото. Може да потвърдим това, което излезе в медийното пространство, че се касае за убийство на лице с имена Мартин Божанов. Първоначалните находки са, че се касае за изстрели с огнестрелно оръжие, които са паднали в тялото и може би в главата на лицето. Този човек, аз доколкото знам, е бил в годините интересен покрай делото Крашевски нотариуса. В момента служебно ми е известно, че в Софийска градска прокуратура има подадени сигнали за заплаха от негова страна спрямо магистрати. По делото се работи, разпитват се свидетели, установяват се и други неща. И така, по темата поканихме колегата журналист от 24 часа Кирил Борисов. Здравей, радвам се да те видя. Добро утро. Кой е всъщност Мартин Божанов, нотариуса? Да започнем от там. Какво е това лице? Откъде е познат на органите на реда? И да кажем, че той всъщност не е нотариус в истинския смисъл на думата. Това е неговия прякор и тук може би е любопитно да разкажем откъде идва този прякор, ако знаете. Мартин Божанов, известен с прякора си нотариуса, е нещо като връзка посредник между хората с много власт и хората с много пари. Само в съдебните среди правосъдните имам предвид или и допускате връзка с политическите среди също? Или едното без другото няма как в България? Естествено. Властите са три: съдебна, изпълнителна и законодателна. Хора като Мартин нотариуса имат връзка навсякъде и имат толкова много информация, че в един момент може да са се оказали излишни. Неговата личност е нещо като тази на Петър Петров, Петьо Еврото, бившия следовател, който беше замесен с няколко истории, в които се влияе на съдебната система, на кого се повдигне обвинение, кой да се разследва, кой не, каква да бъде мярката за неотклонение. И това според Ивайла Бакалова, която имала пряк достъп до този човек, са две различни пипала, две различни линии на посредничество при търговия с влияние в съдебната система. Ето Петьо Еврото го няма, той изчезна преди 8-9 месеца. Въпреки че срещу него започнаха разследвания, Мартин нотариуса го убиха. Срещу него също имало разследвания, за които обаче до сега никой не е говорил публично. Сега... Информация има ли за разследванията, които са били в ход спрямо него? Божанов имам предвид. В ход разследване срещу него и обвинение няма. Той самия се оказа в филма на антикорупционния фонд, които така го осветиха за масовата публика. Че няма съдебна присъда, няма и висящи производства и точка. Това е. Няма. Може би има много сигнали срещу него. Сега тук всички говорят за имотни измами. Но няма дел. Никой не е съобщавал, никога не е влизал в съд за мярка за неотклонение, че е обвинен за имотна измама. Възможно е да има, но не са били публични. И в този смисъл той е чист пред закона. Реално в службите, в прокуратурата, в МВР, в ДАНС има много информация за този човек. Първо съпругата му беше служител в ГДБОП, сега не знам дали се още е. Съдружника му е бивш съдия, който сега е адвокат.
партньорът му в така нареченото посредничество, когато някой има проблем с правосъдието, е бивш служител на ГДБОП и на ДАНС. Живее с съдийка, която е бивша прокурорка. Така че връзката на Мартин Божанов в съдебната система не са за подценяване и предполагам, че разследващите ще търсят и такава хипотеза в разкриването на убийството. Какви да разсъждаваме, спекулираме, разбира се, но възможните мотиви за неговия разстрел? Винаги мотивите в едно такова престъпление. Тук, извинявай, че те прекъсвам, тук имаме сюжетна линия за това, че е имало заплахи от негова страна към към магистрати, които не са прокурори. Казах, обаче, не прокурори, не, не за прокурор, това се е замисли. Да, това са двама съди. Единият съдия е в окръжен съд Плевен. Другия съдия е от Софийския апелативен съд. Това са истории, които са от няколко години насам. Става въпрос за граждански дела, по които страна е бил Мартин Божанов. Упражняване е натиск и принуда спрямо тези магистрати да се подадат отвод. Те не са го направили. Пускали са сигнали до прокуратурата, до МВР. Сега градската прокурорка казва, че се работи по това досъдебно производство, но никой не знае дали Мартин Божанов е бил обвиняем по него. Но според мен не е това причината за пряката причина за извършването на това поръчково убийство. По-скоро някакви финансови мотиви, защото той е известен с дейността си по придобиването на имоти. И то за много пари. Нещо, за което също не му е повдигано обвинение. Известен е с връзките си с магистрати и политически лица. И информацията, която има за тях през годините, може би му е изграла лош шега. По отношение на политическите лица, поименно можем ли да влезем в конкретика или не, от гледна точка на информацията, която се има в детайлите и в конкретиката на лицата? Ами аз не бих искал да влизам в конкретика, защото никой политическо лице няма да му е приятно да го свържат с показно разстрелян. Това изобщо излизало ли е някъде по медиите като информация за връзки с политически лица? О, излизало, разбира се. Имайте предвид, че хора като Мартин Божанов дълго време са били на сянка и един вид под чадъра на определени власти. Него го разкрива антикорупционния фонд, който е неправителствена организация. Той не е държавна институция. В филма Списък за бърз контрол. Когато Ивайла Бакалова търси начин да изведе от ареста мъжа до нея, който е няколко месеца там. Да. Според тях несправедливо обвинен и впада на Мартин Божанов и на неговия партньор, адвокат Писков. Записва ги с скрита камера, след това от антикорупционния фонд. Са ги търсили, те са разказали пред тях своята версия. И от тогава, 2021 година, този човек е едва ли не осветен, а тогава той беше силен, защото тогава имаше една специализирана прокуратура и специализиран наказателен съд, вече ги закрити. Закриха ги, да. И не мога да ви кажа до каква степен неговото влияние се е пренесло и в общите структури на съдебната власт, след закриването на специализираните. Но тогава, наистина. А това е ключов въпрос, между другото. Това е много интересно. Доколко неговото влияние от специализирания съд се е прехвърлило в общите след закриването на специализирания съд. Да. И до каква степен е имал така чувствителна информация за хора по високите етажи на съдебната власт, че да се окаже неудобен не за тях, а за други, които имат интерес да не за тази информация. Можем ли да правим извода, че всъщност този човек е разполагал с доста информация, а същевременно доста хора са се облагодетелствали през него и всъщност мотива може да бъде информация, с която държи някого, която може да навреди на въпросния, който има мотив да го елиминира? Да, това също е възможно. Информацията е по-ценна от парите и имотите, защото те самата струва много пари.
Но тук любопитното е, че той не се е притеснял явно за живота си. Бил е сигурен. Няма охрана. Прибира се вкъщи. Застрелват го пред жилищния комплекс, в който живее. Информацията, че имало дете и още една възрастна жена, неговата майка, вярна ли е или все още не е потвърдена? За съпругата знам аз. Съпругата. Той има млада съпруга, тя му е втора. С първата са имали спорове за имоти. Но това е назад в времето. Да. Не знам колко е актуално за сега, към настоящия момент. Това е втората му съпруга, която беше, може би, все още служител на МВР в ГДБОП. Още нещо, говорейки за него, спомена се и в изявлението вчера на органите на реда на мястото на разстрела. Делото Крашевски. Какво е това дело? Да обясним на нашите зрители всъщност. Къде е Божанов в цялата тази съдебна сага? Делото Крашевски е много старо дело, може би от повече от 20 години. Слави Крашевски, бивш нотариус, с отнети права. Той беше подсъдим, сега не може да се спомня точно за какво, но във връзка с неговата дейност като нотариус. И делото в един момент стига до Върховния касационен съд, изчезва. За тази кражба на документите от това дело... Води се разследване, ама... Води се разследване, обвинени са въпросния Мартин нотариуса. Да. Тогава само Божанков и неговия чичо, който носи същата фамилия. След това делото влиза в районния съд, Софийския районен съд, доколкото се спомням, са оправдани на първа инстанция. След това какво се случило с тях и с самия процес не е известно, не е публично оповестявано. Освен това, сега се говори за имотни измами, но освен сигнали, дали има досъдебни производства, дали този човек е обвинен, дали е даван на съд, защото той към момента, когато по-късно го разстрелват с нощи, не е известно да е клиент на правосъдието. Въпреки всичките сигнали, сега много лесно да кажем, че той е някакъв бандит. Къде са делата срещу него? Няма. Да, и той пак да припомним това, което каза в филма, документалния филм на Антикорупционния фонд. Пак да. Повтарям, там той заявява буквално: нямам нито присъди, нито съм осъждан, нито имам висящи производства. И точка, няма какво да коментирам. Изведнъж е по-късно разстрелян, а колегата му в кавички Петър Петров, Петю Еврото, изчезна. Да му лежа. Добре, да погледнем и към самия случай с нощи. Намерена е гилза до место престъплението. Чета какво казват различни експерти по сигурността. Ще цитирам Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР. По-рано тази сутрин пред БТВ е казал, напълно възможно информацията за мащабното учение на полицейски сили да е мотивирало някой, а като удачен момент, в който вниманието е концентрирано съвсем на друго място. Иван Савов също слушах. Той заяви, че дори часа, в който се случва место престъплението, подпомага извършителя, който да се укрие. Възможно да е тръгнал и към Витоша, възможно да е тръгнал и към Перник. Посока разсъждаваше в посоката на това, доколко е планирано и доколко всъщност извършителя е подготвен след това да се укрие. Как обикновено завършват подобни разстрели като разкриване, имам предвид? Зависи на разследващите докъде ще им бъде позволено да работят, защото сега много често се казва 150-180 неразкрити поръчкови убийства. Като тук говорим за извършител, не за поръчител, нали? Да, да, разбира се. Разбира се. Да. В повечето случаи се знае какво се е случило, кой е стрелял, кой е поръчител, кой е посредник, но няма доказателства или пък не е удачно. Не е било удачно, някъде делото е спряно. В този случай се говори за класическо поръчково убийство, подготвено. Сега не знам дали нарочно е направено така, че да съвпадне с мащабното учение на МВР с нощи. Но подобни покушения се обмислят, планират предварително. Едва ли е свързано точно с това, че силите ще бъдат съсредоточени в центъра на града, пък те там ще се направят убийството. Може би, ако не е станало днес, ще да стане утре, в други ден, или пък са имали информация, че точно този ден ще се прибере. Сега това са подробности, които
оперативните служби ще се ги изяснят и ще се изградят съответно хипотезите за самия извършител. Един извършител или е възможно да има повече? Двама, например? Понякога един е достатъчен, ако е голям професионалист. Друг път се подсигуряват с втори човек, който да застреля жертвата, ако първия не успее, който стои на друго място. Но това са подробности, които нямат в случая толкова голямо значение. Важното е кой е жертва на престъплението, каква е била неговата роля в обществото. Смятате ли, че това ще стане ясно? Да, сега вече ще стане ясно, защото човекът вече е убит. Ще се освети фигурата и ще се заявят връзки с евентуално с политици, с съдии, с прокурори. Със сигурност в съдебната система ще стане ясно, защото то вече е казвано. То не е някаква тайна за съдебната система. Но хората сега ще почнат да говорят, защото много лесно да се говори, когато човекът е мъртъв. Трябва да се говори, когато е жив и да се действа институционално, за да бъдат предотвратени, защото може би този човек ще да е жив, ако дейността му беше прекратена на много по-ранен етап и беше разследван, както се разследва всички, които нямат чадър отгоре. Благодаря ти за това, че беше тук при нас, че отдели от времето си през днешния ден и то късно с нощи, след като излезе информацията, ти се обадихме. Успешна работа, защото такава Благодаря. За сигурност те чака с оглед на картината. Кирил Борисов, колега, журналист от 24 часа в ефира на Твоя ден за убийството на Мартин Божанов, нотариуса. Казахме, че той не е нотариус, а това е просто неговия прякор, с който е известен. Занимава се от градинарство, самия той го казва, до консултантски услуги. Официална консултант. Да. Официална консултант. Има 7-8 фирми, повечето не са работещи. Интересни съдружници също няма, освен бивше съдия, настоящ адвокат, но явно човек с много контакти, с мащабна дейност. Да, те първа ще видим. Като посредник, пак казвам, между хората с много власт и хората с много пари. Те първа ще видим какво ще излезе по случая. Благодаря ти още веднъж. А сега поглед